Хора, сега почва един футболен клип. Барселона срещу Реал Мадрид. Не е за купа. Кой ще спечели според вас? Аз съм за Барселона. Ама после Барселона ще играят за купа срещу Реал Мадрид, но Реал Мадрид ще ги бие за 2-0, защото Кристиано Роналдо вкарва и двата гола. Първички е малко отдалече и втория с глава. Спойлер, муквай. Ако не знаете какво е спойлер, това е. Този, който знава какво се случи в клипа. Или във филм. Или на друго нещо. И сега спряхме да говорим, почнахме. Само баса. Оле. Поза Реал Мадрид. Те са наши ябълкук. Барса. Само Барса. О, вижте как скача. Вие с кой отбор сте? Аз съм от Левски българските и от Челси и Барселона. И от Меси, не от Реал Мадрид. И съм от Меси, не съм от Роналдо. А вие от кой отбор сте? Когато гледате клипа, кажете. Има истина, тя е само Левски София. Сърце и душа за Левски София. Сърце и душа за Левски София. Само Левски, никой друг, всички други са. Левски взима купата, бътех дух супата. И сега снимаме. И сестра ми помага да снимаме клипа, защото е най-добрата капа. А ти най-добри брат? Аз ще ме гледам телевизия. Бай-бай. Какво се сгушихте тук? Мамо, аз казах на клипа, че е най-добрата. Видя ли? Снимам. Наистина ли? Тя е най-добрата я. Тя мисли, като мисля за тебе, мисли да те предпази. И хора ще се може да спра на пауза да отида да гледам със сестра ми телевизор. И сега само да спра и този клип. И сега спирам този клип. И хора, виждате, спря да ви покажа как печелим във футбола. Това го е написал Стоичков. И един мой приятел от тренировките, на баща му, той ги донесе от, забравих откъде, и вижте сега на UEFA 2016 Франция, на една купа, и виждате моя отбор, Марица. Ето това по средата на първия ред е Димчо Беляков и по средата на втория ред е нашия треньор, и другите не ги знам, но ще ви ги покажа така. И виждате ги. И сега ще спра на пауза да пусна телефона и да снимам клипа. На пауза. Сега ще пауза. И хора, сега беше кратка пауза и сега пускам клипа. И топката мисля, че не виждам много хубаво, защото от Барселона. Още от Барселона, как му я взеха и Дуспа. Вижте дали сега ще вкарат. Гледайте. И има жълт картон тук. И как го удари с ръката в главата. И Дуспата, да видим дали ще вкара. И гол! И Меси вкарва.
И то се знае, че Барселона ще победи. И вижте моя екип на Марица. Вакуумирал го екипа. Махни го бързо. И сам, дами господа, го удариха. И какъв гол на Меси! И как сам го заболи. А Барселона не се радва, защото после ще паднат от купата. Може да го снимам после, към 6-7 часа. Седи мой приятел. Вики, направих си. Вакуумирах екипа, взимай го. И там в другия клип, или мисля, че в този, или там за купата, един от тези Барселона прави задна намеса, защото щяха да им вкарат, но той вече свърши положението. И вижте повторението. Как щеше да вкара за малко, нали? И вижте го сега. Вики, готино е, нали? Абе, толкова ще се лега. Дай само бутонките и ще кача с намеси. Вики. Хубаво се стечки, ще ми донесеш ли бутонките? Бутонките са ми намеси, сега ще ги видите. За малко ще прекъснем маша, да ви покажа моите бутонки на Меси са. Ададас. И ето тук вътре пише, че са на Меси. Вижте отдолу шиповете, аз играл от много време с тях. И не мисля, че от месеци. Няколко месеца, сега ще продължавам матча. И в Барселона топката. Ау. Так му го казах и Реал Мадрид я отниха. Как я владеят, няма да вкарат. Дали ще вкарат? Ето, той ще да си вкара още гол, но това е вратаря. 43-та минута е. И за малко да вкара пак. Той ще спаси много положение. И плюс една минута то свърши вече. Докато ви кажа, и вие, както знаете, аз съм от Барселона. И сега ще ви покажа раницата ми. Има много неща на Барселона. И 1-0, вие сами виждате. Дуспа. И виждате топката, която тренирам, мисля, че е от пак от месец няма години. Екипата от Декатлона. Го снимали? Да. Как съм аз му влезна на... Ами, 12 минути. Още толкова. Не знам. И сега ще ви покажа моята папка на футбол. И виждате етикета ми. И сега трябва... Ой, какво... Опак ще се наложи да спра за малко пауза. Алекс, знаеш ли, че снимаш от начало? Да. Тук снимаш от начало. И как? А не, вие да се свършва за клипа. Бързо покажи.
показвам, такова и ми свършва времето за клипа.